Какво се случва? Да, трябва да се чувам добре. И опенинг за 700K. Няма се да успеем. Имаме 3 джамбота и 8 пак от 45 000 куча отвориме. Първо благодаря на Валю. Ще си предоставя коинса да направим пак опенинг за канала. Един от малкото ми съпорти. И съм много благодарен. Така започваме с първия пак от 100K. Само преди да отворя, по принцип не отваряйте пакети с коинс, а главно от SBC-та. Защото по-вариантът е да си набиете парите в играчи. Просто тото има достатъчно добър отбор края на играта и го правим за фън. Така. Нека видим. Прият 100K пак пристига. Добре. И Team of the Season със самото отваряне на първия. Франция. Оу, лошо. Лирой, много лошо. Така ще е много зле работа. 84, 83. Това ми колко да струва. Да мет нищо не струва. Поне започнахме с Team of the Season, който не струва абсолютно нищо. Реално понятно. Къде и вторият пак. Мръвно ще е поне борт. Отново Team of the Season, добре. Смолинг, не? Хендерсон! Добре! Джонджо Хендерсон, дай господа. Добре. Това е хубаво, тъй като и корадо високо ора може да има още нещо отдолу. Се надяваме. 8-8, 8-6, 8-5, 8-4. Много добре. Джун-джун и... Това става почти нищо. Но имаме Лорис, имаме Фирминио, Лукако, Тадич. Така че... Доста добре. Тук мисля, че си избиваме горе-долу парите, тъй даже отгоре, със сигурност, само с Хендерсън. И малко фолари, както се казва. Така че тук е добра работа, тук е добра работа. Така, последния пак от 100 ще ни яде ли за трети път има на сизън. Но сега няма. Добре. Локаут уби. Да, обикновено това мисля, че е Ханданович. Да, Ханданович. Освен се Ханданович. Дя си избие парите, обаче със сигурност. Виж да е хубава някаква икона, ама какво правиш? Ханданович, вътре Мюлер, Мартинес. Окей. Тон добре. Не е толкова зле работа. Така. И започваме сега с по-малките, като е 4,7% да ни се падне Team of the Season. Дано да се получи. Добре, светва нещо. Team of the Season. Хора, Team of the Season отново. What the fuck? Окей, добре. Оу, търщеги 90. Бих казал добре. Горе-долу мисля, че ще си избием парите за този пак. Добре, следващия пак. Добре.
Съжаление, ще е само борт. И тук вече сме назад. Доста назад с парите. Да. Равносметката е, че издадохме една хубава карта, която се нарича Джонбо Хендерсън, който обаче е супер ефтин в момента. Тук отново ще е поне борт. Просто ще скипваш от този борт и не искам да става прекалено дълго вио. Отново ще има поне борт. Няма да има локал, но... затише пред буря. Да се надяваме, че ще ударим нещо до края. Хубаво. Изключен Джунджо Хендерсън. Добре, отново свет, но отново ще е поне борт. Шампионска лига, човек. Фирмино ли е това, да? О, човече. Гати трос, това. За какво изобщо го оставихте? Само тролът хората и се радваме нещо. Добре, още три и приключваме. Море, отново ще е по неборд. Локаут, добре. Да. Знаеш какво друго да има. Ай, явно играта реши, че повече няма да. След като започнахме доста гръмко, ай ще приключим без нищо особено. Тук дори няма да имам борт. Ще обикновена шампионска лига карточка. Надявах се на нещо повече, но все пак като цяло на зала. Тия 700к може 200 или това е около 300 мосъл на пол. Като цяло на зала. Обикновен борт. Оу, невероятен нападател. И... така. Тези просто няма смисъл да се отваря да ги кажа. Тъй като процентът е много малък, независимо че са 15. Тъй че отворихме 3 пака от 100 000 за 300 000 и отворихме 8 пака по 45 000. Просто тези пако наистина си заслужават и няма смисъл да му хъбък кой са. Така че, ако ви харесало видеото, ано нали там палче нагоре, там го са так, не ви хареса палче надолу, му напишете някакъв коментар, ще се радвам, ако има такива. Ако някой друг иска да си предоставя акаунта да отваряме коинс пакети, нали пакети с коинс, може да заповяда да ни пише налично или да ме намери във Facebook или в играта. И така, много ви благодаря, че гледахте. И това беше от мене за тази вечер. Ще се видим отново, когато измисля някакъв контент. И отново благодаря, че гледахте, благодаря на Валката, на Марти, на Краси, на Ванката и на всички останали, които съпортаха в момента стрима да погледат малко и които ми помагат в развитието на моят канал. Лека вечер!